Здравейте, аз съм Симона Милушева. Здравейте, аз съм Дилян Калчев. Участвам в сериала Аз съм Изи. Играя Изи. Аз участвам с ролята на Явор. И сега специално за вас ще направим един блиц с въпроси. Нали, Симона? Да. Готов ли си? Готов съм. И аз съм готова. Айде да видим какви са въпросите. Ако има една дума, която описва най-добре твоя персонаж, тя е... Мистериозен. Не мога да я опиша само с една дума, но първата дума, за която се сещам за Изи, е справедлива. Коя сцена от сериала ти беше най-забавна? Ами, може би целувката с Изи или Симона. Просто беше доста сконфузно цялата ситуация преди това, подготовката, но в крайна сметка се получи доста добре и една сочна целувка. Може би най-забавна за снимане. Беше и доста неудобна сцената ни с Явор, когато за първи път идва у нас, у Изи, и се среща, той свири на китара. Това беше доста забавна така сцена за заснемане и със сигурност имаше доста дубли. Да. Сцените с целувките, репетирахте ли ги предварително? Ами, казах и на Симона, че може би е добре да стоплим отношенията преди сцената, но в крайна сметка не и всичко беше директно на кадъра. Имаше такива предложения. Мисля, че не, доколкото си спомням. Коя сцена за теб беше най-трудна? Най-трудна... Може би сцената, когато трябваше да се обяснявам на Изи всъщност, че не съм гей и че съм избрал да бъда с нея, и когато тя трябваше да ме отреже, всъщност това беше момент, в който бях малко... I don't like to be rejected. Може би най-трудните сцени за мен бяха всички сцени на покрива на блокът, които снимахме, които се виждат в началото и в края. Мен ме е страх от височини. Трябваше да се катеря по стълби, главата ми се замая, беше доста трудно за мен. Ако не беше в тази роля, с коя друга смяташ, че ще се справиш? От мъжките роли тази на Бобката доста ми хареса, но като цялата игра с себе си, така че не бих се въплатил в нея, но може би тази на Авански. Мисля, че бих се справила много добре с ролята на Криста. Криста като характер е доста сходна с самата мен. И двете сме доста по-буйни и емоционални. И мисля, че бих се справила много добре. Има ли черта на характер на твоя персонаж, която притежаваш и ти? И коя е тя? Всъщност не съм сигурен. По-скоро може би няма. Не си приличаме чак толкова много. Доста по-различен човек съм, но... Има нещо, което усещам в ролята, но не мога да... Не съм сигурен точно кое. Изи е много емоционална. И... се грижи страшно много за близките си, много е грижовна. Може би оттам всъщност и тръгнаха всички проблеми. Аз мога да кажа, че съм абсолютно същата. Нямам много близки приятели, но тези, които имам, са като семейство за мен. Бих направила всичко за тях. С кого от актьорите се налагаше най-често да повтаряте дубли? Аз като цяло повечето ми сцени са с Симона и Мари, но може би с Мари повече се налагаше да ги повтаряме. Честно казано, ние не сме повтаряли много дубли. Всички актьори бяхме много печени на, така, на снимките. Бих казала, че може би с Дара, не за друго, ами просто защото сцените ни бяха много дълги. Правихме доста дубли с Дидо също, поради така натурата на сцените и така. Как се подготви за ролята и репетираш ли вкъщи пред огледалото? О, да, значи четох сценария може би 4 пъти. Пред огледалото не бих казал, но обичам да се разхождам вкъщи от хола до стаята, от стаята до хола. И доста често просто с текста в ръка и постоянно повтарям нещата, гледам да ги изиграя по 3 различни начина, който най-ново ми звучи автентичен, използвам него и така. Веднага, щом получих сценария, не спирах да го чета, исках да знам всичко, освен думите си, исках да знам и думите и на останалите, за да мога да разбера по-добре и за своите думи. Гледах се в огледалото доста време, да разбера, да измисля как точно да представя Изи и така. В живота си би ли направил нещо от това, което прави твой персонаж в сериала и какво? По принцип съм доста честен и директен човек, не обичам да имам тайни от хората, не бих направил неща зад гърба на някой.
но в крайна сметка, ако е някоя доста сериозна тайна, може пък и да се наложи да излъжа. Изи доста добре го измисли този план, доста гениална е. Не знам дали аз бих могла да измисля точно такъв план, но със сигурност да, аз не бих се отказала в подобни ситуации, когато има проблем, никога не бих се отказала. Напротив, ще искам да спечеля, ще искам справедливостта да победи, особено ако знам, че не съм направила нищо лошо, както е и самата Изи. Така че да, по-скоро бих. Дай предложение за друго име на персонажа ти. Ами, по принцип съм много голям фен на името Кай, но предполагам, че като е български сериал, трябва да е българско, затова може би бих казал Мартин, тъй като доста често ме приличават с Мартин Христов от Под прикритие. На Изи живота не е доста Изи, така че почти всяко друго име доста би отивало. Аз си мислех, примерно, за името Зара, много ми напомня за Изи, заради Зато. Някакси много... име на смел човек, име на силен човек, според мен Зара би отивало страшно много.